Gostava, Xunchu. Просто как да избягам по-бързо навънка и все пак. Той е преял, не може да скочи толкова преял. Не ми обръщате внимание, не ми обръщате внимание. И се прави интересно. Аз ще излизам. Вие не знам какво си мислите. Вече не съм тук, аз не съм Виж, тук. виж, стария се пъти. Ау! Ау! Много да го чути. Ама си ядеш и това дома за Да. Ама да ти стисни изблици. Ау, да ми гада. О, давай, фанил, наблизо там. Че тук по това... Аз ще го стана така. И край. Да, вече отдолу се го. Штрек. Тук никой не ме гледа. Това по-бъча не съм. Ама прави се на хитрецитки, не го заобикалят. Да, отива натам и...